Що закъсвате така, колежки? Супер заля, бе. Ма вие запастървали сте или сте за бяла риба? Не. Не съм за никаква риба. Споделете нещо, виждам, че закъсвате. Така. Да. Какво да споделя? Питай, какво те интересува? Форума се интересува от ПТП-то. Еми, какво да кажа за ПТП-то? Невинна, ядосана и сега съм пеша. Аз ще ви повоза срещу скълно възнаграждение. Мога ли да си го ползва? Ако взимате поне едно 1000 лева. Ще се разберем. Цената е без значение за мен. Добре, това е хубаво. Може би ще ви поръчаме Лумис и на вас. Да направим колата. Колата изяде един Лумис. Не един ми. Една Лумис, че нищо. Ще ловите и с комик. Кот има. Кажете още нещо интересно. В някакви шубраци сме тука. Нещо като дивото зове. Да. Значи пастър ви няма. Някой ни излага за пастърите. Тук трябваше да има Река. река. То няма капка вода. Друго интересно. Колегата Румен ви беше помогнал в темата. Не може да кажем още думи. То е единственият, който може ми помогне. Единствените, това са полицайите. След това. Колегата Румен може да е полицай. Нека за сега не се спираме на този избор. Добре, ами. Друго? Няма какво, наслаждавам се на неделята. Без пастъри, както разбрах. Така, нещо да споделите за последно? На форумното пространство? Няма какво. За сега не сме се прибили още. Нищо не е станало. Имате въшки? Ивал нещо към имам и иска да се залепи според мен. Въшка? Не. Страхме да не е такова. Виж го. Я да видим. Момент. Готово. Крилата въшка. Муха. Не. Да се изреже. Да се изреже, че мухата ви кацна в окото. Нищо, тя може да е отровна да ви ожилила и да се приберем повече, или т.е. по-малко от двама. Нали? Така. Ами, за сега друго не виждам какво може да кажем. Да поздравиме колегите от форума. Така, помахайте. Мога да види и майка ти. Махай. Защо се криеш от майка ти, бе? Ами, да заключим с това и чакаме да се открие сезона, нали? Кажете нещо за последно? Чакам да се открие сезона, както каза. Ще ловя с Лумис. Не, няма. Ти няма да ловиш. Имаме тук леки възражения. Може и в съда, да се видим и в съда по друго дело. Няколко дела да завеждам. Само за проводката нещо да споделите понекъде, как така ви се струва? Навлезнахте ли вече в същността? Каква проводка използвате най-така често? По принцип съм леко ленив човек, бавно, не бързо. Равномерна. Туичинг, така, да се не виждал, че сетате там нещо, дърпате резко, по-нерезко. Да. Ще ти кажа, бе, момче, ще ги научиш. Спокойно, бързаш бавно. Чакай, спокойно. Колегата Ядаш Иво, да го поздравим и него. Той ви е фен. Кой това? Да, не, аз трябва да обсъдим между другото този фен Иво във форума. Нещо да няма дисциплинарни уволнения след такива фенове. Получавам лични съобщения с поздрави. Да направим малко, да открехнем малко така от кухнята и на форума. Не, слушай сега, така прави славата с хората. Ще трябва да се примириш известността и хубаво нещо. Добре, ние ще го обсъдим това, но без свидетели. Аз ще изключа камерата и ще го обсъдим. Тук сме в гора. Не напразно сме в гора, така ако се замислиш. Защо сме в гора и както видиш има бетон, цимент, тук се строи. Първо път камъните. След този клип, ако не се чуе нищо за мен, обадете се на мама и кажете, че пастървата свърши. Беше добро дете. Добре, сега спираме камерата и започваме да обсъждаме феновете от форума. Така, пожелайте за последно нещо. На колегата Станко да не пада, нали? Така му пожелавам.
аз така, като се обърна назад, леко ме фаща така. Да не ви е прихванал от колегата Станко. По-скоро той трябва да ми го пожелае в момента. Че колегата Станко ни е изпратил подарък, в частност на мен 1 лек. Ще му благодарим в форума лично. А за мен нещо? За теб пожелания да не си по неговите стъпки, според мен. Нищо. Че ти е разпери. Те дръпне някой разпер, какво ще правим после? Приключваме. Приключваме. Добре. За сега това е. Започваме обяснителни така съчинения ще ми бъдат изложени. Колеги, това е от нас за сега. Довиждане.